Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес трябваше да снимам един съвсем различен нож, но буквално вчера вечерта съдбата ми прати сбъднатия еротичен сън на всеки подготвящ се за края на света – TRC Апокалипс. И аз съответно нямаше как да пропусна възможността да го представя на своите зрители. Какво обаче прави този нож почти легенда сред ножовете за сред природата и кара толкова хора да плащат едни доста сериозни пари за него, ще разберете, ако изгледате видеото до края. А сега, без повече бавене, започвам детайлното разглеждане с острието, изработено от прахова стомана Елмакс, което е отбелязано ето тук на гърба при ръкохватката. Твърдостта, на която е закалено, е 59-60 единици по Рокуел, което е една изключително грамотна твърдост на тази стомана, особено за нож, който се предполага, че ще бъде подлаган на яко блъскане. Всичко в този нож е подчинено на функцията да сече и разрушава, затова ясно сочат както 6 мм и половина дебелото острие, така и заточването по 20 градуса на страна, което се практикува при ножове, чието режещ тръп ще се подлага на значителни ударни натоварвания. Цялостната изработка на острието е просто потресаващо добра. Гледах видео как този нож се прави на ръка от майстора Андриус Трициус, основателя на TRC Knives, но продължавам да не вярвам, че такова качество на скосяването, такова еднообразно и от двете страни скосяване е възможно на ръка. Вероятно в началото ножовете на TRC са правени в действителност на ръка, но след като търсенето се увеличило, са започнали да ги правят машинно. Просто това, което виждам аз лично в този нож, това не е качеството на изработения на ръка нож, това е качеството на много скъпа така металообработваща CNC машина. А качеството на изработка на това острие е абсолютно безупречно, равномерно, без ни най-малки разминавания от двете страни. Специално извадих лупа, за да му намеря някакви недостатъци, мерих го до някакви стотни от милиметра да видя някъде някакво разминаване, но такова просто няма. Финишът на острието е комбиниран надлъжен сатин в плоския участък, който е, и съответно напречен на скоса. Това е едно практично решение за повърхностна обработка на нож, който ще се ползва за тежки работи, доколкото прави по-малко забележими повредите по повърхността при ползване. Естествено, няма да пропусна да посоча и дебелината на острието над режещия ръб, която тук е 0,9 почти милиметър. Да, няма да правите тънки като вестник резанчета от пастърма, но пък в гората в съчетание с 40 градуса заточване няма да се притеснявате, че може да го повредите дори в най-твърдите дървесини, които може да срещнете там. Официално обявявам заточването на TRC за най-доброто, което съм виждал на серийно произвеждан нож. Имайте предвид, че тук говорим за 40 градуса ъгъл и 1 мм над режещия ръб. И въпреки това се справя с лекота с тънката хартия, която е на лидълските листовки. И отново стигаме до един изключително впечатляващ елемент в този нож и това е върхът. С тази дебелина, просто която може да видите, не си представям какво точно трябва да направи човек, за да успее да го счупи. Това е един от най-добре проектираните масивни върхове, които съм виждал. Той самия нож не е сред най-тънките, даже бих казал, че си е доста дебел, но просто конструкцията на върха е изключително впечатляваща и аз лично предвид материала, който се намира в него, просто трябва човек да положи неимоверни усилия, за да успее да го повреди по какъвто и да е начин. С стоманата Елмакс аз лично съм запознат така още, кажи речи, вече повече от 15 години. Един от първите ножове от нея в България беше мой, беше Zero Tolerance 350, ако не се лъжа сега в момента модела. И това беше стоманата, която правеше значителна разлика от потребителска гледна точка в сравнение с другите тогава модерни масови стомани VG10, 154C, MS30V, която беше излязла горе-долу по същото време, вече се ползваше. Стоманата е производство на холдинга Бьолер Рудехолм, европейско производство. Счита се за една от топ стоманите към момента за производство на ножове. Отличава се с високо съдържание на хром 18%, което я прави изключително устойчива на корозия. Останалите елементи като 1,7% въглерод и 3% ванадий са отговорни за високата износоустойчивост, т.е. за запазването на острота. В същото време не е крехка като някои други стомани и се заточва доста по-лесно от популярната напоследък M390, като в същото време има предимство да запазва острота почти колкото нея, да не кажем и колкото нея. Има различни тестове, които ги сравняват двете стомани и разликите между тях са направо незначителни и зависи кой как я е закалявал най-общо.
С две думи, много добра и балансирана стомана, както за сгъваеми ножове, така и за ножове за сред природата, като TRC Apocalypse. Цялостният дизайн на ножа лично на мен ми харесва, няма дразнещи и развалящи усещането за балансираност моменти, така чисто визуално, и ножът може чисто сърдечно да се каже, че просто е красив. Да видим какво имаме като ръкохватка, формирани на CNC чирени от натурална микарта, които са занитени за ръкохватката с напрешно оребряване за по-добро сцепление. Като качество на изработка и напасване отново нямам абсолютно никакви забележки, но точно по отношение на ръкохватката е и единствения малък недостатък, който аз успях да констатирам при този нож. А недостатъкът, който аз лично забелязах, е леко по-тясната, отколкото трябва ръкохватка, защото при замах тежкият 400 грама нож се опитва да избяга от ръката. Едно леко удебеляване ето тук в средната част значително би подобрило сигурността на захващането и сеченето би било по-комфортно, без необходимост да се бориш с ножа, когато замахваш. Сега естествено хората са предвидели един такъв паракорд, който да пречи на нож да избяга. В същото време ето тази част, която е удебелена, също пречи до значителна степен така ножа да бяга, ако сте го хванали както трябва. Но това не отменя, че когато замахнете както трябва, просто ножът се опитва да избяга от ръката и вие трябва да го контролирате така, не е естествен самия замах и самото сечене. Кълцането е окей, рязането е окей, стъргането е окей и самата ръкохватка е окей за всичките тия функции, но в момента, в който решите да сечете, започвате така да се борите леко с ножа. Не е фатално, но все пак това е един недостатък, който лесно може да бъде отстранен с леко така по-анатомично оформена ръкохватка. Относно удобството при захващане, и правият, и диагоналният, и дори обратния хват, бих казал, че са наистина много удобни. Удобен е дори и хватът, който е за чойла, който аз доста не харесвам, но това не пречи сега да кажа, че той е наистина така, чувства се ножа добре, съответно управляеме и може да се използва за по-прецизни силови действия, каквото например е правенето на федър стик за запалване на огън. Причината този нож да се окаже при мен е, че собственикът му е поръчал на моя приятел Георги Петков да му изработи изцяло кожена кания, защото той пристига с кайдексова такава, която според мен съответства на високото качество на ножа. Ще използвам момента да благодаря на Георги Петков и Юли Стефанов за възможността да представя на зрителите си този наистина интересен и сравнително рядък нож. А кайдексовата кания, с която ножът пристига, е абсолютно перфектно направена според мен. Подвеската и също е изработена както трябва, абсолютно просто, но ефективно, може да се върти от двете страни. Съответно си има държач, който е за магнезиева запалка, който може също да се върти от другата страна или пък просто да се махне, ако нямате нужда от такава. В кайдекса има опора за големия пръст, която е да се улесни ваденето, което така е един практичен и така приятен детайл, който на мен лично така ми харесва и го слагам към плюсовете, които са вече немалко на този нож. След всичко видяно и казано, окончателната ми оценка за TRC Apocalypse е, че това е един изключително качествено изработен нож за сред природата, от много добра стомана, с единствен малък недостатък дебелината на чирените на ръкохватката, които правят сеченето така малко неуверено. Разбирам напълно и високото мнение и положителните отзиви на болшинството държали и ползвали този нож и други ножове на TRC и напълно го споделям. Ножът е наистина сполучливо избрано име за качеството и ролята, които му се отреждат на острие, с което най-общо може да оцелеете във всякакъв апокалипсис. Няма как да не засегна обаче и въпросът за цената на този нож, която е в диапазона 850-900 лева, което съвсем не е малко за българските стандарти. Макар ножът да е невероятно качествено изработен, все пак ми се струва, че това е малко прекалено. Но въпреки това няма да кажа, че не си заслужава и ако човек му се кефи и има съответната финансова възможност, моя съвет е да си го вземе и да му се радва. Ако днешното видео ви е харесало, не пропускайте да сложите лайк и ако сте фен на ножовете, още не сте абонат на канала, чукнете бутона за абониране и камбанката до него, така YouTube ще ви информира веднага, когато кача ново видео. Съответно, ако още не сте го направили, присъединете се към страницата на канала Екипировка и оръжие във Facebook, където първи качвам новите си видеа. Бъдете здрави и до скоро виждане!